Здравейте, гледате Лице в лице. Вече има контури в политиката. Днес победилата партия ГЕРБ даде пресконференция. Лидерът и Бойко Борисов каза, за кабинет ще преговарят, цитирам, Теменужка, Рая и Деница. За кабинет, на който той нямало да е премиер, но поне 3 поста трябвало да са на политическата му формация. Този на премиер, този на министър на външните работи и на Министерството на отбраната. А първият ми гост днес е Николай Марков, Величие. Здравейте! Здравейте! Ето вече първата политическа формация покани за разговори останалите политически формации в парламента. Ще приемете ли поканата? Изслушване ще приемем, разбира се, но ние дойдохме на политическата сцена, за да осветим начина, по който функционира държавата. Никъде в законово не е уредено, нито в Конституцията, нито в другата законова уредба не е уредено контактьорска група. Примерно, аз нямам яснота какво е това. Ами вие като лидер на партията ще отидете с Теменужка Петкова, с Рая Назаряни и така да си говорите. Има закони, конституция и закони. Там е уредено кой говори. Политическите лидери взимат решения. Говорят си и така нататък. Това, че господин Борисов е въвел някакви контактьорски групи, това си вътрешни решения. Тяхната партия не съответства на буквата на закона. Ето, закони в Конституцията няма написано кой да се срещне с кого. Политическите лидери са тези, които си говорят. Това е прието, така е прието, но никъде не е записано, господин Всичко Марков. останало... Сега, правилно ли ви разбрах? Ако Борисов ме покани на разговор, като лидер на партия Величи, ще заговорите с Борисов? Ще го изслушам, да. Какви намерения има, какво но е с дамите от ГЕРБ няма да говорите? Не го разбирам този контактьорски състав. Извинявайте, може би, защото нямам опит. Смятам, че трябва да си говорим с лидерите. Добре, ще го изслушате и той каза евроатлантическо експертно правителство. Не знам, също и експертно правителство не съществува в нашата законодателна уредба. Не съществуват и до изглобка не съществува, не коалиция не съществува. Това са термини, които са въведени адхок и аз смятам, че това много изкривява политическото говорене и въобще вкарва в заблудък българските граждани. Има си уредена форма и тя се казва коалиционна. Добре, ако предложи добра коалиционна формула Борисов и тя отговаря на вашите възгледи политически, социални, ще се присъедините ли към такава коалиция? Ами, вижте, сега аз да ви питам, вие ще се омъжите ли за човек, когато не познавате? Коалиционна формула, която да предложи универсална господин Борисов, аз не знам откъде може да я вземе. Но той може да каже, примерно, какви намерения има, какво правителство да прави, с какви цели, за какви срокове, какво очаква да постигне това правителство, така нататък. Разговори, които аз искам да чуя от него. Бих участвал, ако той има намерение, ако разбира се 100 000 души, които той самия ни определи, че представлявам, го интересуват, ще ме покани. Ако не го интересуват, не е длъжен в крайна сметка. Аз мятам, че и сега си има уредена формула, по която да се управлява държавата. Уредена формула, какво означава това? Ами мисля, че ГЕРБ, ДПС и ИТН, ние го обявихме още преди 2 месеца, че той е готова работата. И така че аз ние едва ли сме нужни. То още преди да се разпусне този парламент, миналия, прощавайте, беше уредена работата. Миналия преди да се разпусне, тая формула е била готова? Абсолютно да. Тоест затова се е разпуснал парламент, защото имало друга готова формула? Ами, вижте, регулаторите бяха причината, ако си спомняте, за 50 на 50 и така нататък. Не можаха поделят нещо регулаторите, което означава държавата, но формулата обикновено за следващото се урежда преди да се разпусне. Обикновено войните се печелят преди да се обявят, така че мисля, че това се случи. Но това е мое мнение, не искам да го насадя. Да, аз питам за вашето мнение. Аз знам, че няма как да говорите от името на човечеството. Значи, тогава на въпроса, има ли вариант все пак да се включите в кабинет с първия мандат на ГЕРБ? Вие не отричате. Нещо, в което не знаем какво е. Кабинет нищо не означава. Аз ви разбирам, но въпросът е, че не изключвате априори подкрепа за кабинет с първия мандат. Да имаме поведение на парламентаристи. След като господин Борисов има най-голямата подкрепа в България, аз съм длъжен да го изслушам. Но него.
и съответно да задам, ако имам въпроси, ако нямам, и след това да взема информирано решение. Това ви казвам. Не мога да давам отговора на нещо, което не знам и смятам, че не е правилно. Защо всички други партии го направиха този отказ, аз не мога. Мисля, че те не са дозряли, но това е мое мнение. Да. Всеки си преценява как да действа. Вие обявихте, че как вие ще действате. Не казвате предварително нито да, нито не подкрепа. Като чуем Борисов... Ами не е коректно да кажем. Нито да, нито не на нещо, което не знаем. Чувате Борисов и тогава решавате дали ще подкрепите такъв кабинет го или не. Съвсем внимателно. Буквата и запетая. А вие имате ли какво да му кажете на Борисов на тази среща? Разбира се. Тайна ли или може да споделите сега и с нашите зрители? Тя е лидерска среща. След срещата, ако той има намерение да ви каже или аз. Но сега в момента не е коректно да казвам тия неща. А имате ли някакво предложение? За какво? Ако в този кабинет се случат и се поемат ангажименти за свършване на определена работа, и вие имате ли такава идея какво искате от този кабинет, да го представите на Борисов? Ние сме най-малките, едва ли имаме право да искаме, доколкото чух господин Пеевски, мисля, че беше, вчера каза, че трябва да събира всички евроатлантически субекти. Там в парламента Борисов. Сега той създава ли критерии за тия неща? Той самият от ДПС евроатлантическо ли е? И по какъв критерий той определя кои са евроатлантически? Очевидно, ние имаме проблем с този начин на говорене, но след като очевидно има някакви неща, които не знаем, се надявам да ги разберем. Но по едно си приличате с Пеевски. Той иска лидерска среща. Среща с Борисов. Да. Така че и Пеевски, и вие искате той също. Среща с Борисов, а не с преговарящ екип. Това не е искане. Това е нормата, която е описана в законодателството. Лидерска среща. Няма такова законодателство, но има такъв ред. Има. Така, има такива прецеденти. Добре, понеже нашите зрители не са се срещали с вас в това ви качество, в друго качество са се срещали, затова искам да разясним няколко цитата, които вие сте направили, за да ви опознаят. Така, знаете, че боец е сезирал ДАНС за шпионска дейност в полза на Русия, извършена от вас, господин Марков. Да. Нали? Имената Николай Георгиев Марков съвпадат. Да. Сега, вие сте казали, всеки ден получавам по разузнавателни канали десетки клипове за износ на всякакви оръжия за Украйна. Не ги пускам в мрежата по много причини. Изпращам ги по засекретен канал директно в Москва за сведение и разпореждане. Да. Какъв е вашия въпрос? Моят въпрос е, това е вярно. Ваше изказване. Защо ме обичате, ме питате? Дали ви обичам. Не защо ви обичам. Тоест, вие сътрудничите на Москва. Вижте, какво съм казал. Какво се случва у нас? Да, вижте, какво аз съм казал и какво Гошко Боец е казал някъде. Да, това са две различни неща. Сега, по-големият проблем е, че ако има хора в България, то очевидно има такива хора, които смятат, че националната сигурност се крепи на техните сигнали, за да се разбере шпионаж в полза на трета държава, ние имаме медицински проблем. Защото очевидно, те и журналисти влязоха, ваши колеги, в тази хипотеза. Виждаме, че от студиото на BTV някакси прозвучава какво мисли Гошко Боеца. Не, но, повярвайте, цитат ваш. Първо трябва да вярвате на институциите, а не хората, които имат неустойчиво поведение. Първо институциите. Значи, ако институциите, повярвайте, те работят 24 часа, 7 дни в седмицата. Ние имаме и партньорски служби тук, с много големи бюджети, над 1 милиард. Имаме изключително много разузнавателни общности, които работят на територията на България и правят профилактика. Има и такива в Москва, които работят. И наши, и чужди. И съответно са партньорски. Ако вие, за вас интерес представлява тук някой човек какво е написал за мен, а не каква работа са свършили тези служби. Вие имате ли засекретен канал, на който директно в Москва изпращате информация за сведения и разпореждане? Вижте, аз вече бях в ДАНС. Ама то това е публично. Ама публично и аз мога да ви питам сега, вие имате ли любовник, да го пусне един мой приятел, че имате. Ама аз не съм написала дали имам любовник или не. Аз цитирам ваши текстове. Проверихте, че сте мои вие. Ами ако се окаже, че не са мои, ще ви съда. Така, и вие сте били в ДАНС, те са ви извикали? Разбира се. Преди 2-3 месеца. Тоест нямате засекретен канал, по който изпращате на Москва? Не, нямам от подобни неща. Това са глупости на неравновесени хора. И аз съжалявам, че от това студио въобще сте ги поемате някакси. Не, аз напротив, не в това студио. За това сте тук. Аз не съм го изчела във ваше отсъствие. Вие сте тук и пред вас да изясним. Ама не в мен. Коя институция да вярваме съветвате?
Съветвате ме да вярвам на ДАНС. Вярвайте в ДАНС. Ако ДАНС има сигнали за подобни неща, не е нужно Гошко Боец или който и да е друг такъв човек да ги уведомява. Те ще разберат. Ами вие го цитирахте да го махна. Не, казвам, че той е дал. Аз цитирах други неща и това ви питам, вярно ли е? Имате ли канали? Ви, че има достатъчно служби, които да се грижат за вашата сигурност. Спокойно. Бъдете спокойни. Добре, като толкова вярвате на ДАНС, те реагираха ли? Не само на ДАНС. А на какво вярвате? На всички служби български вярвам. И смятам, че ако има такъв пробив в националната сигурност, те и без вашите доноси ще си свършат. Моите доноси? Ами подолу, щом ги четете, да ставате част от тях. Имаше време, в което не вярвахте на нашите служби. Помните ли, като ми гостувахте, когато говорехте с какво се случва в НСО? Тогава не бяхме член на НАТО и на ЕС. Той сега НАТО и ЕС направиха нашите служби доста добри. Профилактика беше направена. Вие явно не знаете каква трансформация беше извършена и какво се случва в нашите служби след приемането ни в НАТО. Тоест всичко ни е идеално. Нямаме нужда от реформи в службите, трябва да им вярваме. Те работят чудесно, така ли? След като партньорите, нашите, евроатлантически, вярват на България като държава, нямаме причина вие да се съмнявате в това. Иначе някаква параноя. Вие искате да отнемете критичното ми мислене и съмненията ми за някоя работа. Но казвам ви, ами обърнете се към ДАНС тогава. Питайте ги тях, аз официален съм. Що питате мен? Добре, а вие нали сте ги сигнализирали за заплахата срещу вас, която сте получили? Вижте, аз си решавам въпросите. Не се грижете за мен. Не, ма те са публично. Вие ги обявявате публично. Аз не ви питам за нищо тайно, за личния ви живот, за неща, които се случват зад завесата. Питам ви за неща, които са публични. Вижте, и това е редно един политик да бъде питан за публични неща. Сега съм в качеството на политик пред вас. Питайте ме нещо политическо. Оставете ги тия глупости. Нещо политическо, ако имате към мен, питайте. Разбира се, че имам политическо към вас. Слушам. Например, разбрах, и вие сега вероятно ще потвърдите, че трябва да останем в Евросъюза и в НАТО. Да, разбира се, ние не отричаме това, че ние сме точно обратното на Възраждане. Ние не смятаме, че трябва да излизаме от ЕС и НАТО веднага или дори чрез референдум. А някога? Казате веднага. Ако ние имаме предпоставките и ако се създадат условия България да бъде силна страна, която може да се защити сама, примерно дали ще е военно-техническо, дали икономически или по друг начин, може да разсъждаваме в някакви хипотези и предпоставки. Но до тогава аз смятам, че се създава опасност за националната сигурност. Защото всеки, който прави ход преди да е създал предпоставките да се случи нещо, аз смятам, че това е демагогия и популизъм. Да, а стана ми интересно наистина това, което казахте, че откакто сме членове на НАТО и ЕС и службите не работят добре. Сетих се за нашите предишни разговори преди години, в които разказвахте за страховити неща в НСО. Тоест казвате сега и в НСО всичко би трябвало да е наред. Ами тя е специална служба, няма причина да не е наред. Малко се прострелва доколкото разбрах. Чудя се тогава какво и пречеше да бъде наред? Липсвах чини НАТО. Не сте наясно с синхронизацията на... Обяснете. Ами това е интеграцията в една обща разузнавателна общност е сложен процес. Аз трябва тук да ви... Това са като лекции в университета да ви чета. Значи това са сложни неща. Значи НСО и някаква форма на разузнавателна служба. Всички имат така дейност. Дори полицията има разузнавателна дейност. Нормално, виж, що се плашите от това. От коя? Аз от НСО не се плаша, никога не съм имала нищо общо с НСО. Освен прехвърчащите коли от време на време покрай Всички служби функционират в пълен синхрон с евроатлантическите ни партньори. Това ви казвам. Разбрах. И т.е. трябва да им вярваме, трябва да очакваме техни резултатите от това, което... Пред Гошко Боеца трябва да вярвате на тях, според мен така е. Да, въпрос на избор е човек. Трябва да вярате лично. Но няма значение, това е вашето мнение. Трябва да имате лично усещане. Да. Нали искаме да издигаме държавата на висота? Нали искаме да покажем, че държавата е добро? Еврозоната, питам ви още нещо политическо. Еврозоната. Прекъсвате ме и аз не мога да си развия нищо така. Хайде, развийте си го. Махам въпроси и развивайте този за еврозоната. Не, добре, хайде, еврозоната. Какво за еврозоната? Какъв е въпрос? Трябва ли да влезем в еврозоната? Значи, според нас и нашата организация е поела отговорност да запази по възможност българския лев, заради възможност да реализираме през това нещо стратегически инфраструктурни проекти на България. Ако не го запазим това нещо и влезем в еврозоната, ще минем на разрешителен режим от Европейската централна банка. В тая хипотеза инфраструктурни и стратегически проекти ще бъдат силно ограничени да се реализират по идеята или по волята на българско правителство.
Трябва ли да помагаме на Украйна с оръжие и боеприпаси? Категорично не. И вие ще работите за това в парламента? Аз няма да работя, защото ние сме най-малката група. От нас нищо няма да зависи, за да работи или не работи. Има си ДПС, ГЕРБ и ИТН, ще си взимат решения и ще участват. Аз нито мога да попреча с 12 или 13. Но ще гласувате против, вероятно, ако сте стигне до парламента разрешение. Ние не знаем какво ще правят. Вие знаете ли какво са решили да правят? Обичайно има има въпроси, има законопроекти. Нека да го кажат, може да са предприели друг тип политика. Знаем ли сега какво ще предложат? Разбрах и сега финален въпрос. Да. Кажете, разбрах, че НАП ще проверява фирми на господин Михайлова. Толкова бързо? Те не са излизали оттам. Преди 2 месеца пак бяха. 1 месец стояха. Но сега каза Спецов. Вижте, Спецов, да си кажа, той е нормално да си извърши. Има сигнал, извършва си проверка, като за всички хора. Аз ви казах и преди това, и срещу вас, аз сега да подам сигнал, утре Спецов ще дойде у вас. Нормално е да си свърши работата човека, но неговата основна роля е да събира пари за държавата, а не да рекетират фирми и да се прекъсват възможността фирмите да се развиват и да плащат данък. Понеже господин Михайлов каза, че може да закрие фирмите си. Затова питам как е завършила тази много проверка. Много фирми. Тя продължава ли в момента тази проверка? Да, продължават. Не една фирма. Те са над 70. И ги проверяват в момента? Проверяват ги за пореден път. То не е спирала проверката от година. Сега какво проверяват? Нещо по сигнал, което са им дали сигнал, това проверяват. Благодаря. И аз благодаря. За този разговор.